Разговаряме с новия старши треньор на Хебър Веселин Великов, който е добре познат на бургаската публика, води известно време отбора на Черноморец. Господин Великов, какво е новото предизвикателство за вас? Кога започвате с Хебър и какво ново може да кажете? Новото е, че почваме 17-ти в понеделник. Правим нов отбор, защото имаме 8 удовищи договори. От тия 8 човека, 2 мъска се тръгват, така че трябва да правим нов отбор. Много ще е трудно, нямаме и време, но ще гледаме да се справим и така, да направим един добър отбор, който да е боеспособен в Агов. И след... след Лило Пенев треньор, така трябва да много дигнал нивото, трябва да се справим максимално добре и бързо. Разговаряли сте вече с нови момчета, предполагам, имате договорки? Имам договорки, но още няма други подписани, за надяване така, сигурно ще стане в течение на времето, тук на партировка може един, двама, трима да дойдат, максимум 4 човека и после другите футболисти ще преговарят, още преговарят. Ръководството има ли гарантиран бюджет финансиране за сезона? Обещаха ми, че всичко ще бъде точно от към финансирането. Сега, нали, знаете, в България никой не дава гаранции, но хората, които са заели с този проект в Пазарджик, мисля, че са сериозни хора и така държат се на думата, се надявам, че ще бъде спазен всички договори. Подготовка, контроли? Всичко е направено, тук в България няма да имаме никакви контроли, заминаваме на 26, заминаваме за 14 дена на лагер в Словения, там имаме 5 контроли. Сега, ако ви кажа, ще излъжам отборите от Украина, имената Украина, Румъния, вижте лига на Хърватска, Унгария, отбори, мисля, че отпара лига на страните си, ми ще направим добри контроли. Словения в кой град? Предполагам някъде на планина? На планина, не знам града, знам само хотела, но мисля, че ще направим, защото всички отбори сега са повечето са в Словения потока. Защото Австрия и Германия почват по-късно и почти в Австрия, мисля да ходим там, но в Австрия няма да има отбори. Дали сега в Германия знаеш какво се провежда в Германия? Да, и Словения е по-ексивариант, така че... Ясно, добре, успех. Благодаря.